Успешен сезон отчетоха археолозите, проучващи древният римски град Улпия Ескус, намиращ се край село Гиген Плевенско. През тази година екипът под ръководството на доцент доктор Гергана Кабакчиева е изследвал главната резиденция на колонията, в която е гостувал и император Константин Велики. При разкопките са открити основите на колонада, които дават ценна информация за развитието на града през късно римският му период и промяната на градоустройството спрямо по-ранни години. Друга интересна и изключително рядка находка е главата на статуят на Рим. Император. Находката е особено ценна, защото още в древността много статуи са били обезглавявани, защото така се е смятало, че се отнема нейната енергия. Представен е мъж на средна възраст, с доста изпито лице, добре подчертани скули, късо постригана брада и коса, което е характеристика за скулптурното изкуство от времето на така наречените войнишки императори. Периодът, в който е направена статуята, е уточнен. Това са от 40-те до 80-те години на 3 век, но те първа ни предстои да уточним на кой владетел главата, посочи доцент Кабакчиева. Находката е предоставена за съхранение и експониране на регионалният музей в Плевен и се очаква скоро да бъде представена пред широката публика. През тази година археологическата експедиция в Улпия Ескус бе финансирана от Министерството на културата.